Здравейте! Днес ще направим медитация за любов и доброта. Тя ще ви помогне да се отнасяте към себе си и околните с повече съчувствие. Научно е доказано, че тази медитация помага за забавяне на процесите на стареене. За начало намерете удобна позиция. Легнали или седнали с изправен гръб, нито прекалено стегнати, нито пък прекалено отпуснати, за да не заспите. Затворете бавно очи. Вдишайте дълбоко и издишайте. Още веднъж вдишайте и издишайте. Повторете дълбокото дишане още няколко пъти. Отпуснете тялото си и успокойте ума си. Извикайте собствения си образ. Вижте себе си щастливи и усмихнати. Представете си, че изпращате любов и доброта към себе си. Повтаряйте следните фрази на ум. Нека бъда здрав. Нека бъда щастлив. Нека имам сигурност. Нека съм изпълнен с любов и доброта. Нека бъда здрав. Нека бъда щастлив. Нека имам сигурност. Нека съм изпълнен с любов и доброта. Нека бъда здрав. Нека бъда щастлив. Нека имам сигурност. Нека съм изпълнен с любов и доброта. Сега помислете за човек, когото обичате и за когото ви е грижа. Този човек ви носи много любов и радост. Представете си този човек точно пред вас. Можете да извикате образите и на повече от един любими хора. Почувствайте топлината на взаимните ви добри чувства. Повтаряйте следните фрази на ум. Бъди здрав. Бъди щастлив. Имай сигурност. Бъди изпълнен с любов и доброта. Бъди здрав. Бъди щастлив. Имай сигурност. Бъди изпълнен с любов и доброта. Бъди здрав. Бъди щастлив. Имай сигурност. Бъди изпълнен с любов и доброта. А сега си представете човек, когото слабо познавате и към когото изпитвате неутрални чувства. Представете си, че той стои пред вас
Почувствайте се свързани с Него. Изпратете Му част от своята любов и доброта, като повторите следните фрази. Бъди здрав. Бъди щастлив. Имай сигурност. Бъди изпълнен с любов и доброта. Бъди здрав. Бъди щастлив. Имай сигурност. Бъди изпълнен с любов и доброта. Бъди здрав. Бъди щастлив. Имай сигурност. Бъди изпълнен с любов и доброта. А сега, доколкото е възможно за вас, извикайте образа на човек, с когото сте в конфликт. Представете си, че този човек стои пред вас. Може би това е някой, който ви е наранил. Опитайте се да загърбите чувствата на обида и неприязън. Опитайте се да приемете, че и този човек има болки и тревоги. И той страда. Дотолкова, доколкото е възможно за вас, опитайте се да споделите с този човек своята любов и доброта. Повтаряйте на ум. Бъди здрав. Бъди щастлив. Имай сигурност. Бъди изпълнен с любов и доброта. Бъди здрав. Бъди щастлив. Имай сигурност. Бъди изпълнен с любов и доброта. Бъди здрав. Бъди щастлив. Имай сигурност. Бъди изпълнен с любов и доброта. А сега разпрострете своята любов и доброта към много живи същества на нашата планета. Представете си множество хора от вашето обкръжение или цялата планета точно пред вас. Повтаряйте следните фрази на ум. Бъдете здрави! Бъдете щастливи! Имайте сигурност! Бъдете изпълнени с любов и доброта! Бъдете здрави! Бъдете щастливи! Имайте сигурност! Бъдете изпълнени с любов и доброта! Бъдете здрави! Бъдете щастливи! Имайте сигурност! Бъдете изпълнени с любов и доброта! И тъй като се приближаваме към края на днешната медитация, бавно насочете вниманието си отново към стаята, в която се намирате. Нежно отворете очите си. Пожелавам ви да запазите чувството на любов и доброта, което изпитахте към себе си и другите през целия ден. Благодаря!